Добре дошли! Напомняме ви, че е начало на нов месец. Ако нямате интернет, първо проверете дали имате заплатена услуга. Моля, натиснете 1 за информация и заявки за включване, 2 за кабелна телевизия, 3 за компютърен сервис. За техническа поддръжка натиснете 4 или изчакайте. Вие избрахте отдел техническа поддръжка. Ще говоря. Знаете ли, че ако сте клиент само на интернет, имаме специално предложение за вас? Активирайте и телевизия и може да постигнете месечна цена от... Оператор 9, добър вечер. Добър вечер. Да. Относно телевизията се обаждам. Да. Имам само 3 порно канала. Как мога да... Вие? Кое? Кой потребител сте вие? Аз съм потребител, може ли да пишете? Моля? Не ви разбрах. Име искате, име. Да, името, потребителско име, ако имате такова, ако не, кажете ми адреса. Да, значи аз съм Владислав Василев. Владислав? Василев. Владислав Василев? Да. А на кой адрес се говори? Текст има няколко потребителя с това име. Адрес... Само чакайте. Админа на форума. Съм аз. Това нещо не ми говори. Ами на адрес Шипка 3. Деца, спрете да се смеете, говоря по телефона. Лягайте веднага. Ето те, деца, порно не може се гледа. Защо имам само 3 канала? На улица Шипка 3, къде по-точно? В Русе някъде или? В Русе. На улица Шипка номер 3 в Русе, потребител Владислав Василев, не виждам. Ами може да е на друго име. Иначе съм на Шипка 3. Това там някакъв влог ли или става въпрос за къща? Къща. Аз съм на пакет 20 лева. На пакет И 20 лева, какво? Телевизия. И интернет. Плащате интернет и телевизия за 20 лева, така ли? Ами, мисля, че да. Или 29. Жена ми го плаща. Добре, казвате, че имате, че имате и интернет. Какво ви е потребителското име за интернета? Секунда. Потребителското име ми е Шериф. Ало? Това потребителско име обаче се води на съвсем друго място и се води на съвсем друг потребител. Може и, ама аз тази го използвам, бе. Абе, виж сега, телевизия на улица Шипка 3. виж сега, бе, човек, аз те питам, що имам 3 порно канала, а не повече. А пак в пакета пише, че има 5. Разбираш ли? Добре, кой пакет гледате вие? Приемаме ли стандарти, мини, кой всичките? Нямаме доста пакети. Макса. Екстра. Такъв пакет нямаме, може да става въпрос за премиум.
Кои са каналите, които виждате? Премиум. Добре. А кои са тези канали, които вие виждате? HD има бая. И имам Private Space. И каналите за тестова услуга. Да говоря за порно каналите. Казахте, че имате само 3. Кои са тези 3, за които ги имате? Значи Private Space имам. Имам Hustler TV и още една. Max Pussy. Този последния канал не знам кой е бил пуснат в нашата мрежа в интерес на истината, защото аз пак нямам информация да пускам. Може да... май или беше ми Playboy, май. Аз търся по-така хубави. Затвори, бе. Това ми затвори, бе.